богатството на българския фолклор, ще се насладим на песни, танци и емоции, съхранили душът на нашия народ. За да обяви официалното откриване на фестивала, давам думата на господин Румен Георгиев, кмет на село Долно Озирово. Скъпи жители и гости на село Долно Озирово, радостен съм да ви приветствам на традиционния фолклорен фестивал Елинден. За 7 година кметство село Долно Озирово и Народно читалище Просвета 1946 година обединяват усилия и организират този празник, посветен на традициите на нашия край и българския фолклор. Днес на сцената ще се вият кръшни хора и ръченици, гласови певци ще огласат околността, ще бъде изпъстрено с красиви багри на български носии. Възхищавам се и благодаря на всички участници за отдадеността и отговорността към традициите, за това, че ги предавате на младите и ги зареждате с родолюбие. Скъпи самодейци, жите, желая ви здраве, вдъхновение и добро настроение, с което да наситиме и днешния ден. Благодаря ви, че държите селото ни живо и будно. Вярвам, че това е ключа към успеха и развитието ни. Желая ви приятни минути и весело настроение. Благодарим на господин Георгиев. За мен е чест да дам думата и на господин Петър Стефанов, заместник-кмет на община Вършец. Благодаря. Уважаеми жители и гости на село Долно Озирово, имам удоволствието от мое име и от името на кмета на общината, инженер Иван Лазаров, да ви поздравя с добре дошли на този традиционен фолклорен фестивал, да поздравя кмета на селото, господин Георгиев, за това, че продължава се така всеотдайно да се грижи този фестивал да го има, а не само да го има, а да го надгражда. Тази година е рекорден брой участници, доколкото знаем. Да пожелая на всички участници едно добро представяне, а на публиката много положителни емоции и добро настроение. Честит празник на всички! Днес тази сцена ще е място, където традициите ще оживяват. За да постави началото на празника, на сцената ще излязат самодейците към Народно читалище Просвета 1946 година, село Долно Озирово. Ще запаля моето сърце.
Бабо, кой е Свети Илия? Свети Илио, бабо, е господар на грамотевиците и на трескавиците. Он носи дъждо и пази реколтата от пожари. Он оди със златна кола по небето и гони ламята, дека сака да опасе житото, да я прибие. Дека я види, фръга по нея огнени стрели и они падат на земята като мълни и грамотевици. Он заключва мъглите и градушките. Заключва ги, още ги отключва. Ама ако се разсреди на ората, дъждовете и ветровете могат да заключи. И тогава бабо стая лошо. И саиня и земята, и реколтата умира. Знаят го това ората. И за това корбан му принасят. И након сам си го взима. На този ден у всека каща корбан се дава. И обреден лед с пресни билки се меси. Пъте там горе на Котия пресни билки още има. А они по това време брани. Висока температура и гнойни рани лекуват, да знаете, мамо. За нашите ора, от нашето село, Свети Илия е един от най-важните светци. Това е един от най-големите летни празници. И преди и сега сбор уни на този ден се прави. Тогава усека каща, голема трапеза се тура с корбан от мъжко животно. Да умилостиви светецо, да ни предпази от градушки, от наводнения. И църква му направия тука. Оти сума годин тука църква не е имало. Тогава ората са носили госпите на вардище, до вековно дърво или до оброк с кръст. Една годин сменили деньо на сбор. Тогава почна умор по животните. Мрели и овци, и крави, и коне, биволе, волове. Видели се от чудо ората. Какво да правят? Сбрали се мъжете у хоре мако, проговорили, па рекли да идат при една жена от другото село, да им ги врачува, да видят как да се спре мор и да подвадат стоката на ново. Като влезнали там, от вратата жената им ги рекла: абе, ора, оти си сменихте деньо на сбор. Това е деньо на Свети Илио. И он си сака корбан. Аз си ги си връбете и намерете два вола близнаци. И с них пущете две бръсти
от двете страни на селото, да се спре моро и да подвадите стоката наново. Така и направили. Върнали се мъжете, намерили 2 вола близнаци и пущили 2 бразди. Едната от долната страна, там от рънката, а па другата от горната част на селото, образевица. Та го заградили от 2 страни, да спрели моро и подвадили стоката наново. От тогава вера витува у нашето село, че Свети Илио е закрилнико на това село. Он пази и ората, и реколтата, и добитъка. И трябва да се почита. Па те вече стана 8 недели, от как капка даш не е капал. Земя се напука, и сана, и градините, и стоката се измъчи за вода. Какво ще правим, мамо, не знам. Ама, мамо, па да вземем да викнем пеперудата. И 2 моми. Едната с потле вода да носи, другата с китка босияк да раси. Белчем докарат даш. Берекет да има. Реколта да има добра. Да ги викнем. Отдолу иде едно момиче, в ръка си носи бяло котленце. В ръка си носи бяло котленце и котленцето китка босиле. Деко го срещне, се го поръси, че срещна стринка си дима. И не го ръси, поръси, и той даде бяла паричка. И така стана. Те ги идат, сбират се. Добре сте ни дошли, моми пеперодарки. Добре сте ни заварили. А сега да ни попеете и да ни поиграете. Та здраве и берекет да има. Щом си рекла. Боже, даш да напои земята. Както се рони брашното през ситото, така да се рони дъждеца и житото. Дай Боже! Пеперуда ляталай, от Господа слязалай, на черкови падалай, и се Богу молила, дай Боже дребен дъжд, да се роди житото просото, на лозята гроздето. Дай да те поръса, бабо, за здраве.
Айде, пораси ме. Какво сбирате там от турбата? Събираме чесън, брашно, сирене, боб, леща, ситно, като дъждо. А яйца? Не, яйца не събираме, защото е на градушка. Мале, верно така беше. Дай сега да туриме тук от турбата, какво ще ви дам. Ситно. И сега да вземете да идете обарите, да се окапете едно обув. Та да вали много дъжд, да има плодороди и берекет и здраве. Ама чакайте да търколнем ситото, да видиме първо каква ще е годината, па после ще одите да се капете. Добра ще е годината. Ако наистина завали, да знаете кой е виновен.
Kad zaspała, zanowała, cielubia dve momčeta, vojničeta, dve momčeta napleteta, dve momčeta vojničeta, dve momčeta napleteta. Pa se čudi se maje, što da spori onda znaje, če ne može da preceni, za kogo da se oženi, če ne može da preceni, za kogo da se oženi. Peteoa discocorica, baba dora zeda mia, a doneja stari dedo, toja mi uvaga torcedo, a doneja stari dedo, toja mi uvaga torcedo. Mari babo sabodi se, ne mači se, če sa ništa da se vezni, ako to da na ne vezni, če oči te zadivaju mi, a za ništa da lažovni. Se
Сега няма как да не дам думата и на другия своеобразен домакин на празника, а именно госпожа Валя Грозданова, председател на Народно читалище Просвета, 1946 година, село Долно Озирово. Аз искам от сърце да благодаря на всички самодейци от читалище Просвета Долно Озирово. На ръководителите на танцовия състав Мирослава Йончева, че не я виждам, на певческата група Веселка Василева, на всички възрастни, които се включиха, и на децата, които с такова вдъхновение и ентусиазъм положиха страшно много труд, страшно много репетиции, отделиха от личното си време, за да се случи този празник толкова красив. Това са хората, които поддържат искрата на огъня жива, на културния живот в това село. Те ще стават все повече на брой, защото този ден, тази сцена беше пълна. Хора, вервайте ми, това е заразно. Влезе ли човек веднъж в читалището, отърване няма. Дали е дошъл да пее, да играе или в клуба да изработи нещо красиво, няма никакво значение. Така той си подарява една хубава емоция, едно хубаво преживяване. И именно това е нещото, което го връща обратно в читалището. На всички самодейци пожелавам, бъдете живи и здрави. Благодаря ви. Остани тук, ако обичаш. Така, освен всичкото тук казано от Валя, извинете, аз съм Веси Василева, от Липен ма живея във Вършец и се преселвам в Долно Озирово в читалището. Защото тук са само хубави хора, много усмихнати, талантливи, подчертавам с две черти, пълни се с ентусиазъм, искащи да работят и нещата се случват. Всеки, който има желание, моля да заповяда в читалището. Може да покаже каквото пожелае. И понеже обещах да съм кратка, аз много обичам микрофона. Вале, специални благодарности с един дребен подарък. При мен всичко е днеска за след малко. Заповядай. Към кмета и кметицата после ще се отчитаме на 4 очи. Тази жена изпадна в хаос, в ужас, както и Ками, и кмета, и всички тук, които са и Мирослава, и певици, и танцори. Разбирате ли какъв хаос стана от днеска за след малко? И стана! И стана! Не чух аплодисменти обаче. Благодаря на всички в читалището, ръководството, кметството. Благодаря! И аз ви благодаря, и за да изкажа своя поздрав и благодарност към вас, ще поканя на сцената Славейко Цветанов Славчов с едно изпълнение на севернашки мелодии на дудук от името на читалище Просвета, 908 година, село Смоляновци. И пак казвам, това е моята благодарност и поздрав за вас.
с представянето на самодейците към читалище Долно Озирово на сцената ще излезе Мирослава Йончева в изпълнение на една авторска своя песен и това ще постави край на тяхното участие. Да ги аплодираме. След това на сцената ще започнат да излизат представители на читалищата от региона, като първи са от клуб Еделвайс град Враца. Чаши не броиш, доста дълго време траех се пиян да си и водежа най-накрая взе, че развали. И сега с носо песен пак пред мен стоиш. Късно е за китка вече, каза ще гориш. Късно е ли бе, късно за китка, сложих чертата край. Моята дълга черна плитка друг ще гали, знай. Късно е вече, след тежка чука от първи път познай. Ще съм на друг юнак, моя булка, стар ерген до край. Ще си май. Бащиното си има не харчиш, разбери. Много скоро ще останеш без приятели. Никоя не ще те вземе, много смързели. И кахарен ще си дремеш, сами без пари. Късно е ли бе, късно за китка, сложи чертата край. Моята дълга черна плитка друг ще гали, знай. Късно е вече, след тежка чука от първи път познай. Ще съм на друг юнак, млада булка, стар ерген до край. Ще си май. Благодаря ви. Сега на сцената ще излезе Венка Братоева от клуб Еделвайс град Враца, която ще донесе емоция с песента "Празник е сега". След нея ще чуем Георги Герков, който ще озвучи площада с пъстра мелодия от звуци на хармоника. Заповядайте!
всички! Бъдете живи и здрави! Благодаря на организаторите за поканата! Mama Kalina,
хилядолетната ни история. Една магия, която е жива и днес. Магията на българския фолклор. Благодаря на всички участници, че ни убедиха в това. И направиха днешния ден един истински празник. Приемете моите благодарности и аплодисменти за вас. И няма как да е истински празника, ако на сцената не излезе и един безспорен талант, такъв какъвто е певецът Сунай Чалъков. Да го посрещнем с бурни аплодисменти и да му покажем, че се... Здравейте, скъпи приятели, добре дошли на всички. Радва се, че този хубав ден сме заедно, така че надявам се да имаме едно хубаво настроение. Зайди, зайди, ясно сонце, зайди, помрачи се, и ти ясна Nема da se vrati.
младост, голе сестро, нема да се врати. Много благодаря, скъпи приятели!